Професор Петя Шопова заяви, че в правосъдието трябва да се мисли какви са преживяванията както на жертвата, така и на близките й. Според нея, глава 27 от Наказателно-процесуалния кодекс, която предвижда съкратената процедура, трябва да се допълни и прецизира и обясни подробности по самата процедура. Наказанието по кодекса е от 15 до 20 години лишаване от свобода до животен затвор или до животен затвор без замяна. Ако той по реда на глава 27 признае фактите от обстоятелствената част на обвинителния акт, който и да обвиняем, съответно подсъдим, тогава доживотния затвор се заменя с лишаване от свобода. В конкретния случай в границите между 15 и 30 години лишаване от свобода. И в тези граници съдът ще му наложи наказание лишаване от свобода за убийството и отделно ще му наложи наказание за изнасилването и след това ще наложи наказание при така наречената съвкупност от престъпления, като ще определи едно общо наказание лишаване от свобода. Какви евентуално промени в закона би трябвало да се добавят, за да може такива тежки престъпления наистина да получат адекватна присъда? Моето лично мнение е, че трябва да започне сериозна дискусия. Това предложение за изменение на Наказателно-процесуалния кодекс да се обоснове с съдебната практика от 2010 година до 2018, фактически до сега. Колегата Искрен Веселинов ми предостави проект за проектозакон. Отново Обединените патриоти смятат да внесат предложение, свързано само с умишленото убийство. Депутатът от коалиция Обединени патриоти Искрен Веселинов коментира от своя страна законопроекта за изменение на Наказателно-процесуалния кодекс, който не е успял да стигне до пленарна зала при първия опит да бъде гласуван в предишното Народно събрание. След срещи с семействата на убити по особено жесток начин нашите граждани, се оказа, че едно от огромните врати всъщност в закона за да получат убийците малки присъди, не съответстващи на практика на чувство за справедливост на хората, е така нареченото съкратено съдебно следствие, при което убийците признават вина, признават събраните материали по делото и на база на тях се съгласяват да бъдат осъдени без реално съдебно следствие, разпит на свидетели и прочее. И затова получават бонификация, която е в размер на една трета всъщност наказанието. Намалят им се една трета наказанието, а до животния затвор го заменят с наказание между 20 и 30 години. И случаят с Вики в Русе поставя отново въпроса, защото ние не убият, най-вероятно се стърни по същата процедура. Ние виждаме, вече се е признал част от вината си. В момента, в който попадне на адвокати и се запознаят с следствените доказателства, най-вероятно се тени към такъв вариант и вместо да получи доживотна присъда, което чисто справедливо се изисква, ще се окаже след 15-20 години на свобода, т.е. с пълна способност отново да се вреди на обществото. Като тая врата искаме да затворим. Искрен Веселинов допълни, че коалицията Обединени патриоти ще търси и съответно очаква широка подкрепа от всички парламентарно представени групи за промени в закона, касаещи съкратената процедура.